ЕКОН представя законова алтернатива да търгувате от разстояние, без да ви е нужен касов апарат. За целта комбинирахме куриерска и пощенска услуга, изграждайки едно завършено решение за всички търговци. Наложен платеж чрез пощенски паричен превод. Използвайки законовото предимство от това, предлагаме нова възможност да търгувате от разстояние, без да ви е необходимо издаването на касов бон. Търгувате лесно и удобно с безналични стоки при доставки, тръгващи от различни адреси – триъгълна логистика. Не се налага предварително да отчетете продажбата, да издадете касовият бон и при отказ от клиента да го storнирате. Ползвате услугата ни наложен платеж без допълнително скъпяване. Законово основание за услугата е наредбата за регистриране и отчитане на направените продажби. Съгласно нея, един от вариантите, който ви освобождава от задължението да издавате фискален касов бон, е плащането към вас да се извършва чрез пощенски паричен превод, направен чрез лицензиран пощенски оператор, какъвто е ЕКОН. Самата услуга, наложен платеж чрез пощенски паричен превод, не налага допълнителни усилия от търговеца или неговият клиент. За направеното от клиента плащане, ЕКОН издава разписка за пощенски превод на стойността на дължимият наложен платеж. Тази разписка е законово признат документ, освобождаващ търговеца от задължението да издава фискална касова бележка. За да се възползвате от услугата, е необходимо само да сключите споразумение за използването на наложен платеж чрез пощенски паричен превод и при подготовка на пратките си да добавяте уникалният му номер. За повече информация се свържете с нашите консултанти на безплатен телефон 08001 8001 или попитайте в обслужващия ви офис.